Информация. Сега отиваме, пак рязко сменяме темите, няма как. Отиваме към водещата международна новина. Иранският президент е загинал. Няма оцелели при катастрофата с хеликоптер, с който пътуваше Ебрахим Раиси. На борда заедно с него е бил и външния министър на страната. Новината потвърди в социалните мрежи иранския вице-президент. 12 часа от нея на спасителните екипи да достигнат до мястото на катастрофата, а рано тази сутрин иранската държавна телевизия съобщи, че сред останките на машината няма следи от живот. Първоначално властите в Техеран съобщиха, че става въпрос за, цитирам, твърдо кацане на летателния апарат. Бяха изпратени десетки спасителни екипи да я търсят. Работата им беше затруднена от гъста мъгла и падналата тъмнина. На редица места в страната хората се събираха и се молеха за здравето на президента. Ебрахим Раиси заемаше този пост от 2021. Влиятелен политик, много хора предричаха, че той ще е потенциалният заместник на върховния лидер. С тази тема се захващаме сега, заедно с колегата, журналистът Мохамед Халаф. Здравейте, господин Халаф, и ви благодаря за приятата покана. Благодаря за поканата. Да нареждаме пъзела и да видим за какво става въпрос. Инцидент с хеликоптер или е възможно нещо друго да се е случило? Какво знаете? Вие черпите информация от много, много различни източници и решихме наистина да ви поканим, за да разговаряме. По принцип, аз цяла нощ съм си седнала пред всичките телевизии, които имаха достъп до мястото на катастрофата. В същото време, вижте, вие казахте преди малко, че хората започнаха да молят за президента, но има пък други хора, които празнуваха това нещо в социалните мрежи в Исламската република. Имаше много такива радостни хора, които изразяваха радостта си за това нещо и те помолиха пък за друго. Да разпада режима след това. Тоест това не е еднозначна политическа фигура в никакъв случай от това, което ни казвате. Никакъв случай. И тук отговарям на вашия въпрос, дали е това инцидент, който заради лошото време или атентат, в същото време повреда техническа в хеликоптера. Има и други версии. Аз не съм привърженик на теории на конспирации. Ама това са версии? Да, са версии. Първо, че има не само повреда. Повредата има бомба вътре в хеликоптера. Предвид, че Раиси можеше да поема ролята на това Хаменеи, като религиозен водач. Върховен лидер, както ние го, да. Има много хора вътре в Революционната гвардия, в другите институции, в самите тая среда, радикалната среда в Иранската република, които се желаят той да не бъде, а те да бъдат. В същото време ние не може да изключваме друга версия, която ни води към Израел. И тук предвид, пак казвам, че там точно на мястото, където бил той на посещение, се намират военните бази в Азербайджан на иранската, на Израел. И тук трябва да взима предвид съблъсъка между Иран и Израел. Дали сравнително скоро беше той. Да, и тук въпросът е дали това е външна намеса в този акт или, както казват иранците, но това, което ми направи впечатление цялото време от това, което гледах съобщенията от Иран, имаше объркване. Например, едните казват, официални лица казват, че това нещо се случи и ние вече знаем къде се намират хеликоптера.
Други казват, все още не сме стигнали до мястото. Имаше много опъркване в различните версии, които бяха дадени от самият режим. Но, вижте какво се случи. Те казват първоначално, са три хеликоптера. Две от тях стигнаха. Добре, тези, които били с него, с президента в тези хеликоптери, не видяха ли къде падна самолета? И защо вече никой не говори за тях? Какво се случва с тях? Кой бил там? Какво би могло да е обяснението? Какви са разсъжденията в тази това посока? Води, че има саботаж вътре. Вътре. Отвътре идва. Отвътре идва. Защо само той е самолета на президента? А в същото време, защо той взел този самолет, който хеликоптера, който произведен 67 година. Той е американски хеликоптер, който устарял. И предвид, че между другото, имаше критики доста в социалните мрежи също срещу политиката на вътрешната политика на режима. Тъй, че те казват, те са изоставили инфраструктурата, всичко и са насочили парите към атомната програма. Господин Халаш, записах си тук възможните така версии, както вие ги нарекохте, без да влизаме в конспирации, защото не бива да влизаме в такива конспирации. Едното е Израел, т.е. отвън идва цялата тази този атентат, да го наречем така. Другото е отвътре от групировките. И третото казахте бомба в самолета, защото не се говори пък отвътре пак саботаж, не се говори за другите два хеликоптера, които са били с точно хеликоптера така на президента. И тук аз се замислям, дори реферирам към словашкия пример, който беше прострелян. Там си говорихме пък за сигурността и се чудя. Този хеликоптер нали се проверява, този хеликоптер, то дори не е нещо голямо като периметър, което да се обезопаси. Има мерки за сигурност и в Иран, сигурна съм в това. И как това е пак президента на държавата, все пак. Но пак ви казвам, че тук има много въпроси, които нямат отговор. А разследване според вас какво ще има? И може ли да даде отговорите? Дали ще даде отговорите? Дали те искат да има? Това нещо да се случи. Какво усещате в момента като информация по отношение докато на разследване? Чаках да дойда в студиото, гледах една от иранските телевизии. Полумесеца организацията, която заета с тази спасителна операция, се обещи техния директор, че приключахме всичко заедно с разследването. Какво това? Те не можаха да стигат. Да, много бързо. Те не можаха да стигат до мястото 14 часа. И помолиха Турция и Европейския съюз да помогнат, защото те нямат техниката, която може да намери мястото на падналия самолет. И тук пак задавам въпроса. Как може да се обещат веднага, че всичко приключило и разследването. Разследването трябва да продължава по-нататък. Кой да прави това разследване? Ще има ли да искат помощ от други органи, институции, разследващи, организации световни, да дойдат и те да правят? Аз мисля, че това няма да се случи и това е все пак в идващите дни ще излизат много информация, която ще ни изяснят всичко това, което се случва. Господин Халаш, на финал сме на нашия разговор и абсолютно това не е въпрос за финал на разговора. От гледна точка на мащаба и тежестта, който този въпрос според моето лично скромно журналистическо мнение носи, този инцидент или атентат, ще видим какво ще е. Дали е саботаж отвътре, отвън. Но самото присъствие на версията това да се е случило отвън под влиянието на Израел, това, което казахте по-рано, какво може да предизвика? Това е според мен много, много страшно и много опасно. Израелците, разбира се, веднага се обещиха, че нямат абсолютно никаква връзка с този инцидент. Но все пак аз казвам дали самите иранци ще отиват и приемат такава версия,
или те ще задварят тази тема. Защото ситуацията в момента в Иран, и тук трябва да не забравям да ви съобщавам нещо, от 3 дни имаше преговори в Оман между делегация, американска и иранска делегация. За това успокояване на ситуацията в региона. Защото Съединените щати са оплашени от едно съобщение, което дойде от Иран преди буквално 4-5 дни, че те вече преразглеждат атомната доктрина на страната. Тоест, значи те вече се страхуват от нещо, което ще се случва вътре и трябва да активизира тяхната атомна програма. А предвид също, че те са стигнали обогатяване на уран 90%, значи те са много близки вече да произвеждат атомното оръжие. И това, което се случи с Раиси, на практика ще взриви ли опита за успокояване на напрежението и ескалацията в Близкия изток? Ето това е въпроса в момента. Тези групи, които... Вижте, имаме 50 дни, които предпоставка за нови дни, избори. От тук нататък вече се обещиха наследника на Раиси, Мохамед Мохбър, който и той е една личност, който много спорена личност, защото той в американския списък за санкции. В същото време въпросът по отношение на това, който казвате, каква външна политика ще има в Иран с новия президент и който поема управлението на външната политика на страната. Предвид също, че външният министър Абдуллахян, който той пое инициативата за подобряването на отношението с Саудитска Арабия, с другите държави в региона на Близкия изток. Дали външната политика ще остане същата? Каква ще бъде военната доктрина на Иран след това? Ето тук какво в контекста на това, което се случва в Газа. Ние не сме приключили с една война, която в момента да. В Газа. Напротив, тази война тепърва започва. И да пренебрегваме един още голям факт на финала сме, в финала, че видяхте ли какво се случва вчера в Израел? Има предупреждение и иск към Нетаняху до 8 юни да представи стратегия за следващия ден след изборите. Той отказва да го направи това. Дали правителството на Нетаняху ще разпада идващите дни? И как ще влияе върху всичко това, което се случва в момента в Иран? Ние сме пред различни събития, които може да се случат и никой не може да предвиди на къде ще отидат тези процеси, които да. Трябва да случат. Господин Халав, следим събитията и ще ви поканим естествено отново живот и здраве, и то много скоро, защото тези събития не са в някакво далечно бъдеще, напротив. Така че очаквайте нашата покана, за да направим пък равносметката от този разговор, след като минат всички тези събития. Благодаря ви. Аз съм сигурен, че в идващите няколко дни и ще излизат много информация. Разузнавателни служби в региона ще почват да разсъждават и дават това, което притежават от информацията. И това ще изясни какво се случва наистина. Следим в развитие тези теми и ще ви поканим отново. Благодаря ви още веднъж за приятелите покана да сте в нашето студио днес. Уважаеми зрители, реклама сега и веднага след рекламата ще се призовим обратно тук у нас. Ще си говорим за протеста на университетите, който няма да се осъществи, но пък синдикатите остават в стачна готовност в случай, че не бъдат удовлетворени останалата част от техните искания. За исканията им преди, сега и в последствие в какво може да се превърне протестната им готовност. Ще си говорим с Лиляна Вълчева, председател на браншовия синдикат Висше образование и наука, но това след кратката рекламна пауза.